Община Добрич е готова за зимата, съобщи най-заместник кметът Пламен Ганчев. Взети са всички необходими мерки, като предварителни дейности и подготовка, увери той. За кметството най-важна е поддръжката на уличната мрежа при зимни условия, обясни той. Мога да кажа, че на този етап това, което установихме, е наличието на към днешна дата на около 1000 тона сол и около 10 кубически метра магнезиев разтвор, което по принцип е основните съставки, с които ние работим. За ваша информация, в други години сме ползвали до 70-75 тона, а в момента ние имаме 1000 тона, което позволява според мен и според нашия партньор да посрещнем нормално обслужване на улиците през цялата зима на настоящия зимен период. Пламен Ганчев припомни методиката на почистване на улиците в града, която по думите му е удачна от гледна точка на финансовите възможности на общината. Разделили сме града на няколко приоритета. Най-важният приоритет, това е интензивното зимно поддържане. Това са 78 км улична мрежа, основно булеварди, главни улици и връзките между тях, или пък подходи към най-важните сгради, обществени, в които се извършва непрекъснато почистване, когато завали сняг. Тоест, докато има снеговалеж, непрекъснато техника работи и поддържа в нормална проводимост тези улични платна, защото това са най-важните артерии на града ни. Другата втора група улици, която се почиства, е тази на вече второстепенните улици. Там важи правилото, че в първа група от тези улици, то 36 часа след снеговалежа ние започваме да навлизаме. И последната група улици, които са основно събирателни и второстепенни от клас 5 и 6. Те са улиците, в които се влиза 72 часа след снеговалежа. По повод проблемите с сметоизвозването в предходни години, заместник кметът обясни. Ние задължаваме оператора, независимо, че не е необходимо в тези улици да се извършва веднага снегопочистването, специално до контейнерите да извършва такава дейност. Той отправи апел към шофьорите при усложнена зимна обстановка да не паркират на места, където ще пречат на почистването и изнасянето на контейнерите за смет.